забравяйте да се абонирате и да лайкнете това видео. Сега съм в язовир Батак и ще лова риба. И след малко ще влезе с лодката навътре. Цигов чарк е планински курорт, намира се на брега на язовир Батак в Родопите. Язовир Батак е 6-тият по големина язовир в България. Много хора се очудват на странното име на Цигов чарк. Ето е една версия за името на тази красива местност. В този край имал един човек, който се занимавал с дърводобив. Той е бил от Циговия род, фамилия, която и до наши дни има по тези места. Той постоянно измислял някой нов чарк, за да облегчи работата си. И така чарк след чарк измислял човека и затворил машина за рязане на дърва, която работела с вода. Той се прочул и ако някой искал да му се направи я града, я дъска, местните хора го опътвали, на Циговия чарк ще идеш, всичко прави Циговия чарк. Тази история може и да е истинска или може и да не. Но и Цигов чарк е истински. Той е високопланински курорт, къде е язовир в България, в който може да се почива в 4 сезона в година. Курортът е подходящ както и за зимни спортове, така и за летни игри. В него има цели 2 ски писти. Риболовът е възможен целогодишно. Основният вид риба е костур. И здравейте, приятели! Отново пътувахме 3 часа и половина и сега ще ви разведа из хотела Свети Георги. Ето тук сега ще ви покажа параклището. Тя е като малка черквичка. Ето е да я видите отвътре. Това беше. Ето там има басейн. Ето го басейна. Ето там. От далечината. Сега ще идем при стаичките, които са ето ги стаите, ето ги стаите, ето го тук малкото паркче, има люки, ето тук има и един батут, ето го батута. Но тук са виличките. Ето една вила. Там има. Ето. Надолу има и язовир. Хайде, чао! Докато пътувахме за Благоевград, се отбихме до Белмекен. И ето вижте колко е красиво. Пътят е малък, тесен, има много дупки. Белмекен. И ето там в далечината, това там са краби.